давам ти мисия да се погрижиш за Стоян, воевода и неговия знамест Иван. Ако се издънеш, ето той револвер се гръмни. Добре, ще се погрижа за него. Остана, намери ли храна? Не можах. Колаците обикновено ме даме, търсят ни. Добре, ще прегледам за ваши вузъци. Човек. Върни се. Кажи ме дърт без евентино. Дай се. Ямпа, ямпа. А сега де? Дай ръцете. Само да види Стоян и шата за прака. Умей за тънтеното място на Балкана. Вставай! Тръгвай! Спри! Още мълчиш ли? Казвай, да не ти да бия още 5 тояги. Кой те праща? Бахрам, А ти как се казваш? Акат, Добре. Акат е. Сега, ставай. Стай, иначе ти ударя в пръст. Ще ти отрежа малките краченца. Дръж. Сега те пускаме. Хой баше бузук, видиш? За назидание да му покажеш колко тояги сме те ударили. И бато и въжи как съм го пролива. Бягай. Бягай, бе! Да не си съм мяркал! Ще го... Ехо. Окей. Ще не се знае какво ще направи. Абе, ти как не се погрижи за двама хайдутина? Една задача имаше. аз не се погрижих за тях, ама знам на къде са отишли. Накъде? На там. Добре, ай, дай с ръцете да те развържа, че... Ай, ходим да ги довършам. Абе, той не е ли то с анадолския манаф Акат, бе? Бе, той верно той, бе. Чай да го гръмна. Стая, бе! Бързо! Първата гугутка! О, оцелиха! Ей, нямам патрони. Бихме и тез. Кошлаците. Ей, ба, чай, че ми изтръпнал крака. Ай, да ги видим се дали са жив. И да тръгваме. Да я разкажем на Сивен. Ой, Кайло, тук много трудно има, бе. Пуст, бе. Пойди, бе, Трябва да привържим раната. ще те превържим, няма страшно. Де вика кака, де са онази страна не може.
така победихме двама черкезна. Но знае, че има още тук в този район. Аз ще проверя на онази част, ти провери нататък. Добре. Ай. Ай. Тук са минали българи. Тези, които убиха нашите хора, трябва да се платят. Спри. Имам един план за засада. Ти се скриваш за тези дърво, а пък аз тръгвам нататък. Добре. Ай, отивай. Спри ги, ур! Какво искаш, бе? Някой направи същата грешка като тебе и не свърши добре. Давай. Кажи сега. За кого чакам скоростта? Айде. Дъвчи. Им tu трежа гърлото. Добре, ще кажа. Ей, къде? Един черкезин ме изпрати. Ей, бягай. Вода. По-добре ли си? Да, малко по-добре. Добре. Чакай да застане на себе. Сега, какво ще ги вършим? Чакам го тук един черкезен. Добре, чай да заседна, къде да вземе. Да свани някой бел. Отих там на един селянин да му каже, че съм тук, О, добре. за да го гръм. Там брат на оня, дето го бяхме фанали, там у нас горе, сещаш се? Да. Къде са Стоян и Иван? Не знам. Не ме Къде са занимай. Стоян и Иван? Уху. На там училка. Ето го черкезна е. Си я влазна. О! Абе, момче, имаш ли нещо, що го селиха? Имам тази бандана. Добре. Добре, че. Чакай. Благодаря ти, момче. Айде, ще го покажа. Ай. Да знаеш, че един руски офицер ме извика и ще трябва да тръгвам за Русия. Добре. Айде. Айде, Давай. Георг, ставай! Убите се! Я го дигни. Айде сега, кажи, за кой биш момчето? Той ми уби моите овце. За кой му бил си? За лично прехрана и за платя данъка с тяхната вълна. Па, за кой не му уби? Защото той Оня ще тръгна ти да ма бяга. дърпаше ти оре.
Ото стръгна да ме гони, бе. Ти ме познаваш ли, ба? Не. Сигурен ли си? Ще ти падне чалмата. И ще тече кръв от устата. И от очите. Познаваш ли, ба? Иван Стоянов, отчитата на Стоян Войвода. Значи си чувал за него. Чувал си, бати. Кои градове е обикалял? Кажи, бе. Няма да говориш, Ловеч, тежи. Копривчица и Елена. Добре. Ставай. Айде, Готов ли си? Готов съм. Добре. Ба! Петре, дай пистов. Охо, здрасти, Иване. Не сте се виждали от една седмица. Ти ко прави Русия? Говорех с един руски офицер. Казах, Таба ли играхте? Ко се забавихте? Еми, викат, че ще подготвят войска за тук. Добре. Те викат, там нямаше аз тук с околностите са... Ко беше, бе? Как беше думата, бе? Гората. Бе, не гората, бе. Абе, наблюдавах. А, добре. И там с... Убили турци. Турци докато маниеш. Едно момче го гонеше един А, мълник, за кого го е гонил? защото му крадна овцете. За кой е краднал? А, да, мисля, че се сещаш за кой точно Петър, говориш. Петър. Да, Петър, аз го бях подкупил, за да ми каже къде е един турчин и аз го убих. То ние двамата го убихме. А, да, сетих се. И те, нали, код беше, как беше. И ходихме, те набих с една пръчка, т.е. много фанахме го, питахме го, знай ма, тебе да знай. И... Чай, чудото, вече. Такова гората, нещо много се отваряше. И че се бихме, по-накрая, като падна на земята, писка Петър, даде ми пиштов и го гръмна. Добре. Продавам, айде сега. Сима иде, трябва да се укриваме. Но няма, още някакви хора, някакви черкизови човек. Мисля, че в този район почти ги избих. Почти, ние чакаме да гледаме малко тук, да взем да изкучи някой. И като го ловим, предавам да се укрива в някоя къща. На Петър. Кой е в къща на Петър? Аз го знам къде живее. Той живее там, как на Лаира. Добре. Чакаме. Георги. А, черкизин! Що го гръмна?